под манастирската лоза. Елин Пелин. Очите на Свети Спиридон. Свети Спиридон беше беден обущар. Приведен на своята ниска масечка, по която бяха разхвърлени сечивата му, и потънал в блажени размишления за Бога, той работеше по цял ден. Едничката му почивка бе, когато сядаше да яде кротко и полека сухия си хлебец, или когато повдигаше очи да погледне навън през малкото прозорче прекрасната картина на Божия свят, която винаги го умиляваше. Бялата студена зима и горещото златно лято го радваха еднакво. Пролет, когато слънцето топеше снега, Свети Спиридон обичаше да се заслушва в равния еднообразен шум на капчуците, които падаха от схлупената стряха на дюкянчето му, и да гледа как в срещната градина, пред малката черквица, напъпва люлекът, разцъфнува ябълката, сладкият аромат на цвета пълнеше цялата малка тиха улица, влизаше на вълни в тясното дюкянче и възбуждаше още повече към чистота душата на младежа. В такива дни Свети Спиридон с особена радост и надежда мислеше за небето и понякога ставаше от ниското столче и надзърташе през прозореца да го погледне. Той бе млад и хубав, но ласкание и похвали не опустошаваха душата му с грешна суета. С подвих и покаяние той жадуваше за похвала само от Бога, но се мислеше за недостоен за нея, макар че нямаше никакви грехове. Едничката негова мисъл бе да очисти душата си така, че да разцъфни като ябълката пред срещния храм, и нейния аромат да храни добродетелите така, както белият ябълчен цвят храни пчелите. Неговата душевна красота даваше облик и на нейната тленна обвивка – тялото. Той беден юноша беше прекрасен. Лицето му сияеше от една света чистота и по мъдрото му чело бягаха и се приливаха едва уловимо бели и розови облаци, като по утринно майско небе. Сините му очи, съзерцавайки всякога с радост божествените неща, имаха езерна дълбочина, в които трептяха отраженията на всички небесни светила. Богати и красиви моми от града минаваха често всред тая отдалечена улица, където беше обощарницата на младежа, и търсеха случай да го видят, като искаха да си поръчат празнични обувки при него. Това овъзжасяваше благочестивия момък, и когато чуеше весел женски говор и шум на копринени рокли, той навеждаше чистите си очи надолу и не ги повдигаше, докато вън не се възцари веселото и тихо спокойствие, което имаше малката уличка. За да избегне всяка съблазън, която можеше да дойде, той бе поставил пред прага на дюкянчето си едно малко съндъче с пепел. Всяка жена, която идеше при него за поръчка, стъпваше там и от следата на стъпката обощарят сама вземаше мярка за работата си. Защото чистият младеж пъдеше из душата си всяко желание за жена, което можеше да наруши неговото свето блаженство, и пазеше очите си от сянката на изкушението и ръцете си от съприкосновение с тяло, родено за поход. Веднъж, когато Свети Спиридон бе станал от треножника и искаше да погледне от прозорчето и да се порадва на едно бяло облаче, с което някое невидимо ангелче се играеше в небесната си нива, пред дюканчето спря по златена каляска и от нея слезе и почука на вратата една млада туркиня. Яшмакът ти беше леко отворен и Свети Спиридон побърза да наведе неземните си очи към прашния пот, за да не се вмъкне през тях в душата му прелестта на изкушението. Жената отвори полека и влезе. Заедно с нея влезе и застана в тъмната и бедна работилница хубавият пролетен ден, който цареше вън. Свети Спиридон чу бодрия шум на чешмата, любовното боричкане на връбчетата, някаква песен на младо момиче, мъжествения смях на младежи. Тая весела суета на живота влезе заедно с непознатата жена и застана в малкото дюкянче. Младежът наведе още повече глава и не знаеше какво да каже. Тогава жената нежно, меко и властно му каза да й вземе мярка за нови обувки. Стъпете вън на пепелта в съндъчето.
Ще вземе мярка от стъпката ви. Добра госпожо, рече кротичко свети Спиридон. Жената се засмя звънко, хубаво, и на благочестивия младеж се стори, че тълпи млади хора застанаха пред дюкянчето му и нахвърлиха вътре хиляди пресни благоухани цветя. Той закри очите си с ръка и повтори молбата си с такова смирение, че сърцето на младата туркиня се сви. Не, каза тя и замълча, после добави. Искам да ми вземете мярка от крака. Тогава свети Спиридон стана, грабна мярката и без да повдигне очи, приближи непознатата жена. Тя като събра малко дългата си куприня на рокля, повдигна хубавия си крак и стъпи върху ниското триножно столче. Свети Спиридон обви пипнишком ширита около стъпалото. В този миг светият младеж изгуби нишката, която свързваше блажените му помисли с Бога, и отдаден на работата се вдигна очи да види какво показваше мярката. Тогава крайчецът на едното му око видя изящния крак, нежно обгърнат в тъмен купринен чорап. В душата на благочестивия младеж нещо се сгромоляса. Още малко и той беше погубен завинаги. Но твърдостта на вярата му не го остави. Светостта, която бе го крепила толкова време, бе калила волята му. Тя възстана срещу събудените желания и свети Спиридон с бързина грабна шилото от маста и с твърда ръка избори окото, наклонно към изкушение. Заедно с силните болки, свети Спиридон усети и чу ликуването на спасената от погибел душа и в екстаз от блаженната наслада той не сне ръката си, а удари по-твърдо шилото и избоди и другото око. То нямаше вина. Но в жаждата си за чистота, светия младеж искаше да затвори прозорците на душата си, през които можеха да минат лъчи, отразени от съблазнителни и грешни неща. Като остана без очи, свети Спиридон не можеше да работи вече. Той затвори дюкянчето си и отиде в гората, където течеше голяма река между брегове, обрасли с върби и ракита. Опипъм сечеше пръчки, седеше на припек, плетеше кошове и ги даваше за парче хляб на селените, които минаваха оттам за града. Наоколо му беше тъй тихо, спокойно и радостно. Той слушаше плясъка на рибките, които понякога играеха в реката, и дълго стоеше до брега в мълчание. Журченето на пчелите и слабият шум на белостволите брези, които растяха наоколо, пълниха успокоената му душа с наслада. Когато минаваше пипишком от едно място на друго, той молеше Бога да опътва краката му, за да не мачка мравките и дребните насекоми, които пълзяха из тривата. Вечно младият и нов ветрец, който се раждаше сутрин и вечер и умираше по пладни, обираше аромат от всички треви, цветя и липи, носеше го на слепия подвижник и топеше душата му в наслада. Сред тая чудна тишина, мислите на свети Спиридон, стократно очистени, отиваха при Бога и зазърцаваха с часове неговата мъдра, прощаваща усмивка. Само едно нещо тревожеше светия човек. Любовните чуроликания на птиците, които пълниха гората. Свети Спиридон чуваше как гълъбите, горголиците, славеите и всички други птици кацаха поклоните и любовните им милувки го смущаваха. Той събираше камъни и хвърляше на посъки из гората, шъкаше, махаше ръце и се мъчеше да ги пробъди. Но те продължаваха да викат, да пеят, да се обаждат една на друга. В мисълта на светеца, въпреки усилията му, неволно изпъкваха картините на техните страстни отдавания и един ден младият светец с ужас разбра, че там, в душата му, има други очи, които той не можеше да избуде. И наведен над кошчето, което плетеше, той размишляваше и разбираше, че като съзърцаваше света с телесните си очи, той нивга не е изпитвал мъка като сега, когато го съзърцава с очите на затворената си душа.
облада го неспокойствие. Като не знаеше отде иде причината на това, той помисли, че е извършил пред Бога някой грях и почна да прекарва дните и нощите си в молитва. Ала от ден на ден душевното му спокойствие все повече и повече изчезваше. Веднъж, като туреше последните плитки на един кош, не му се представи съблазнителна картина, която го накара да избуди очите си. Той видя ясно с очите на душата си прекрасната жена, застанала пред него с повдигната пола, под която се показваше изящният град в купринен чорап. Свети Спиридон напразно искаше да изпъди този образ, тъй ясен и съблазнителен, но не можеше. Накъдето и да обърнеше сляпото си лице, той виждаше тая жена и чуваше смеха й. Светецът високо завика, заокайвайки се, и почна да зове Бога за помощ. Напразно. Съблазнителният образ растеше и го завладяваше. Той почна да го вижда такъв, какъвто не бе го виждал и не би искал да го види тогава, когато още светиха сините му очи. И ето, че страшни желания почнаха да тласкат кръвта в жилите му. Той искаше да се моли, но от устата му излизаха горещи любовни слова, които и чеха в мълчаливата гора, като викът на кокомявката. Господи, защо ме мъчиш? Погубих очите си, за да те постигна. А далече съм от тебе. Научи ме как да те постигна. Направи знамение, Господи! И свети Спиридон падна с очите си към земята, за да стори поклон. Като се повдигна пак и обърна глава към небето, на младото му лице, светнаха отново сините хубави очи с дълбината на езера, в които се оглеждаха всички небесни светила.